Да видим сега откъде се е качвало. Според мен от тук. Ето му лапите. Тук е пишкаво. От там нагоре ето ги лапичките. Хубаво се виждат. После е грискало антената. Тук е танцувало и играло. От там нагоре. Напред, т.е. Тук откъде е слязло, не съм сигурен, от там е слязло. Ето тук има лапички насам. Тук се е парзумнало. Но капанчето го е пропуснало. Вътре яйце съм заложил. Да го бутна само, да го активирам. Тук пак може би е слязъл, качило се, не знам. Ето ги лапичките пак. Това е белка. Според мен няма как да е котка. Много мръсни лапи, много... с много косъмчета. Тук най-хубаво се вижда. Такова долу размера на котка са. Мисля, че заради антената се качва, да я гризе. И ще я махнем антената. И дано да се хвани в капана. Чао!